Твой ден се завръща след рекламите. Време за проблемите на българската икономика. Работната ръка в България вече буквално идва от няколко континента. За първите 7 месеца на годината дирекция миграция на МВР е разрешила пребиваването у нас с цел работа на чужденци от 17 държави извън Европейския съюз. Най-много хора идват от Узбекистан, Киргизстан, Непал, а най-далечните донори на работна ръка са Куба и Индонезия. Това показват данни, предоставени на колегите от вестник сега по закона за достъп до обществена информация от дирекция миграция на МВР. Сега, би трябвало да имаме директна вайбър връзка с адвокат Диана Радославова от Центъра за правна помощ Глас България, както и с Веселин Налбантов, хотелиер. Здравейте! Всъщност, господин Налбантов е на линия в момента. Здравейте! Господин Налбантов, защо се налага чак от 17 различни страни, няколко континента, чак от Куба и Индонезия да пристигат работници в България? Чак толкова ли е тежко положението с липсата на работна ръка? Значи първо, да всички е ясно вече, че сме едно голямо село. Тези границите паднаха. Но, клишета не искам да говоря, до всички заедно за демографската криза у нас. И не само това. Ние отдавна нашите работници заминаха в нашите братски страни, в цяла Европа. Захранваме и то добре подготвени кадри. И в момента тук се явяват няколко вида проблеми. Искам да кажа, аз пред 15 години започнах първи да вкарвам, да внасям туристи, работници от Молдова, от Узбекистан. Нали, малко, никой не вярваше на това. Едни министри социални твърдяха, че няма как, при нас има база за кадри, няма кадри. А освен нашия туризъм, няма как да в икономиката като цяло. Но туризма е интелигентна индустрия. Трябват високо категорийни образовани хора с добър външен вид и естествено и други подробности. Изисквания, които трябва да бъдат спазвани навсякъде. Но при нас вече няма такива хора, няма и обучени хора. Освен всичко останало, обучени и необучени, ние сме принудени да внасяме хора отвън. Господин Налбантов, къде, в кои сфери на туризма се използват най-често такъв тип внесени работници, въпреки че изразът звучи, меко казано, отвратително? Так, за сега работим с всичко категорийни такива професии, като миячи, чистачи, помощни персонал, но също така и обслужващи като пикови, сервитьори и така нататък. Тук искам да подчертая, че това, което правим в момента, не е най-доброто, защото няма база. Няма база. И има нещо друго. Те първо започна се обособяват национални такива курорти, в които препоръчвам и имам препоръка към всички общини да се направят професионални учебни центрове. Проблема е много голям, всеобхватен. Ние ще имаме среща с новото правителство, което да е министър, но трябва да се погледне много отговорно. Много разхвърлено и хаотично работи като цялата държава. Знаем, че какво положение сме, но тук искам да подчертая, че трябва да работят всички институции заедно, а те не работят. Както и миграция, както и външно министерство. Проблема, искам всичко да кажа наведнъж, но няма да мога да кажа, проблема е във външно министерство. Ние не можем да избягаме от това, че ще наемем все повече и повече работници от всички континенти. Но трябва да има синхронизация и трябва да има една стратегия от страна на външно министерство. Защо казвате, че проблемът във външно министерство, по-скоро говорите, предполагам, за представителството ни зад граница, с които би трябвало да работите при при намирането на този тип хора и при транспорта им към България. Това ли е проблема? Сега ще ви кажа. Добре ли е така? Да. Ало? Така. Слушаме, значи, ние имаме разговори периодично с представители на външно министерство, няма да споменавам имена и длъжности, но много им е ясно, не искам да се обиждат. Там има корупционни системи, които са от много-много отдавна и много добре го знаят всички и не трябва да се правят нощни панилми. Нямат и административен капацитет външно министерство. Кажете ни, какви корупционни схеми имате предвид? Разкажете ни, без да давате конкретни примери. Ще ви кажа директно. Някакви външни представители заемат всички тези позиции при набиране на хора,
нашите потенциални работници, които чакат с месеци, те са и бедни хора, чакат с месеци, някакви външни представители са поели, фирми са приели тези неща и не дават възможност за записване. Примерно, ако сега заема работи за лятото, ще дойдат другото лято. И ми такива случаи. И то много. Подали ли сте сигнали към правоохранителните органи? Подали сме сигнали, разговаряли сме, установили се и с хора от Външно министерство. Много добре го знаят, но някой трябва да тропне по масата и да каже спрете с това. Има ли резултат от вашите сигнали? Поне знаете ли да има такъв резултат? За сега още няма. Твърди се, че ще има. Тази практика е много-много отдавна. Това беше и преди, и сега. Категорично трябва да се направи едно обществено допитване, разговор обществен, за да можем да ги изясним тези неща. Да кажем баста. Сега няма да открием и голото, че корупционни схеми има навсякъде. Но давай, нека всички да поемем този момент и да решим, че трябва ни работна ръка, за да диша нашата икономика. 13-14% от брутния вътрешен продукт се формират от туризма. Хубав, интелигентен бизнес, природни дадености и така нататък и така нататък. Крайно време всички да се хванем по все и този въпрос да го решим. Няма да минем без работа от брутния. Добре, много ви благодаря, Веселин Албантов, хотелиер. Говорим си по темата за вноса на работна ръка от чужди страни в България. Сега продължаваме темата с адвокат Диана Радославова, Център за правна помощ, Глас в България. Ще си говорим за правата на работниците от други страни. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте и от мене, на вас и на зрителите. На първо място, има ли, достигали до вас нарушение за случаи за нарушаване на правата на тези работници в страната? Въобще, какви права имат те? Приравнени ли са към правата на българските работници, на тези, които работят в Европейския съюз? Правата са напълно приравнени на всички работници, на българските, на тези, които идват от Европейския съюз в България и на тези, които идват от трети страни, които са така в най-неблагоприятно положение, включително работодателите, когато още кандидатстват за разрешение за работа пред миграция, съответно агенция по заетостта, подписват едни специални декларации, в които декларират, че няма да има дискриминация и че условията на труд ще бъдат абсолютно равнопоставени на чуждите граждани, така както на българските граждани. Така че по закон на хартия имаме гаранциите за това да имаме равнопоставеност на правата. Разбира се, на терен, когато се отиде, може с синдикати да говорите, въпреки че те не са много въвлечени, за съжаление, в наблюдение правата на работници мигранти, но до нас това, което достига, са за изключително произволно третиране и много нарушения. Ние работим с една голяма група чужденци. Предоставяме като организация основно помощ за бежанци, търсещи закрила, но и за мигранти. Работим с лица без документи, хора, които са вече с отказани молби за закрила, но остават в България. Техния брой, между другото, никой не го знае, но той непрестанно расте. Тези хора, ако са живяли вече 5 години, 10 години в страната без документи, те няма как да не работят. Това е един изцяло сив сектор, за който не се говори. Като организация имаме вече години наред кампания за регуларизация, за да може тези хора поне да излезнат на светло, да имат достъп до разрешение за работа, да си плащат данъци, да си плащат такси. Средата на тази година публикувахме един интересен доклад за правата на работници мигранти в България. В сътрудничество работихме с ИПИ, Института за пазарна икономика, и видяхме пресечената точка на икономиката и на правото, т.е. това, което работодателят каза днес в неговото изказване, е напълно така. Българският трудов пазар крещи за работна ръка спешно. Тук не става въпрос само за сезонния работ, защото през сезонните периоди, лятото, особено това най-силно се усеща, но само ще ви дам статистики за 2023 година.
Агенция за заетостта заяви 268 000 недостиг на работни места. Преброяването между 2021, 2011 и 2021 година на населението в България показва спад с 900 000 души в работоспособна възраст. Това е между 16 и 65 години. А то е само за 10 години. Виждате какъв спад на населението, преброено в България. А в същото време нуждите, за да сме конкурентоспособна икономическа сила, нуждите се увеличават. Ние трябва да имаме внос на работници мигранти. За съжаление, когато се каже миграция, когато се каже мигрант, обикновено това се свързва с един наслоен страх. То основно заради беженците. Те са една огромна група от хора, които влизат в страната. Всъщност темата е интересна. Можем ли да има ли статистика, която да покажа какъв процент от мигрантите, настанени в специализирани общежития или въобще вече получили право да пребивават в страната, работят и се самоиздържат? Има непълна статистика, защото няма способ, по който това все още да е обявено. Има статистика на така наречените удостоверения, които Държавната агенция за бежанците издава на чужденци в процедура за закрила, които са поискали достъп до пазара на труда. Тоест, това са потенциално тези, които искат да сключат договор за наем. Но няма такава статистика, която да е предоставена от Агенция за заетостта конкретно за бежанците или от миграция. Така че бежанците в нашия доклад, който е една изключително неоползотворена част от работната сила, която няма нужда да се вкарва в България. Тя е вече налична тук. Те имат право на работа от третия месец, откакто са влезнали в страната и са подали молба за закрила. Говориме за бройки от рода на 23 000 почти души влезнали в страната 2023 година. До този момент принудително мигрантите, т.е. търсещите закрила влезнали в страната, са около 10 000, т.е. виждаме някакъв спад, но се увеличава процента на оставащите в страната. Тези, които са в продължаваща процедура за закрила, не са с прекратени производства, т.е. тези, които веднага са напуснали. Разбира се, България си има транзитен характер, но частта на хора, които оставят тук, се увеличава. Тя се увеличава именно поради това, че имат добро предлагане на работа. Повечето от хората, с които ние работиме, които са в процедура за закрила, те работят, те са на пазара на труда. Когато им се откаже закрила, между другото, от преди две седмици започнахме и на сирийски граждани вече да отказваме закрила, тъй като България има една от най-рестриктивните политики в Европейския съюз. Основно влизащите в страната са сирийци и афганистанци, на трето място е Марокко, но сирийските граждани поне те много бързо влизаха и получаваха закрила. Те имаха възможност да изберат да останат или не. Когато започнем и на тях да отказваме и да се опитваме да ги върнем и не можем да ги върнем, те остават в страната като тази невидима работна сила, която е извън полезрението, извън радара, тя е налична там. И работодателят, който е подал разрешение за работа и който много е либерализиран режима през последните години и за единното разрешение, и за синята карта, но реалността е, че все още има много големи забавения, сроковете не се спазват, има липса на информираност към работодателите, има неизпълнение на пакетите документи, съответно връщат се преписките. Накрая, тъй като нямаме много време, последен въпрос. В полето на коя институция решаването на всички тези проблеми, за които говорихме допреди малко? Тук научват един основен проблем. Няма единна институция, която да е отговорна за това. Няма координация между институциите. Има редица институции. Това е МВР, миграция, след това имаме агенция по заетостта, имаме МТСП, ако трябват някакви други разрешения да се издават. Имаме Министерство на външните работи, където вече всеки консулски отдел в отделните държави има своя си политика, свой темп на работа. И това е проблема, когато тези институции нямат единна комуникация, нямат добро взаимодействие, включително и с данните, които, тъй като поради писането на доклада, ние трябваше да конкретизираме определени данни и статистики. За съжаление, институциите се оказва, че дават различни статистики и се чудиш коя от тях е вярна. Тоест, нуждата от въвеждането на един орган по медиация и
по-централизиране на тези въпроси за достъпа до пазар на труда и конкретно за интеграцията, защото пазар на труда е пресечената точка на живота на интеграцията. Когато говорим за принудителна и доброволна миграция, те се срещат там. Тоест, когато говорим за интеграция, ние говорим като цяло за политика, за подход на политиката на България, където ние имаме ни големи въпросителни, какво точно искаме от нашата миграционна политика, или искаме просто да сложим една бариера на границата и да няма никаква миграция в България. Тоест, нещата наистина трябва да се гледат малко по-всеобхватно, малко по-балансирано, с малко по-голям подход към човека, и тук става въпрос не само към мигранта, а и към бизнесмена. Вече човека, който прави бизнес и се нуждае от хора в България, хора, които ги нямат. И добре, хора, които много ви благодаря. Трябва да приключим. Адвокат Диана Радославова, Център за правна помощ, Глас България. Говорихме си за един от големите проблеми на българската икономика, липсата на работна ръка, за факта, че България вече внася работна ръка от 17 различни държави и няколко континента. Говорихме си и за факта, че в България има достатъчен брой на мигранти и бежанци, които могат да помогнат на пазар на труда, но които българската държава не прави нищо, за да включи в този пазар на труда. Продължаваме да следим темата. Тя е изключително интересна и изключително болезнена за българския бизнес и икономика. Сега следват новини, реклама и след това се връщаме в студиото за политическите коментари.